Здравейте! Аз съм Сергей Рачев и днес ще ви покажа как функционира моята онлайн платформа за изучаване на английски език MyTeacher. Платформата е изградена на базата на Off2Class, което представлява един изцяло иновативен за преподаване на английски език метод, създаден от екип канадски специалисти и лингвисти с огромен опит в онлайн преподаването. Платформата има за цел езиковото обучение да бъде съобразено с индивидуалните потребности на всеки един ученик. Обучението се извършва изцяло онлайн в удобно за ученика време и място. MyTeacher е създаден да работи с всякакви устройства, свързани с интернет, настолни преносими компютри, таблети и смартфони. За улеснение на ученика при работа с онлайн платформата, основният интерфейс е разработен както на английски, така и на български език, като превключването от единия на другия е по желание на ученика. Първоначално нивото на езиковите познания на ученика се определят чрез онлайн тест, който аз изпращам на ученика. На базата на показаните резултати се разработва индивидуална комплексна програма за обучение на всеки ученик. Тя има за цел ученика да придобие, затвърди и упражни езиковите си познания в области, в които е нямал такива или се е чувствал несигурен. Сега ще ви покажа и колко лесно на практика ученикът работи с онлайн платформата. За провеждането на всеки урок с мен, както и след това, ученикът се вписва в своя акаунт в Off2Class, за да получи достъп до платформата ми MyTeacher. Тук ученикът може да напише домашните си работи, като избере съответната домашна работа и натисне бутона "Отвори домашната работа". Също, освен да напише домашната си работа, ученикът може и да прегледа обобщението на урока, който е бил предварително преподаден. След като приключи, ученикът може да избере между опциите "Предай домашната работа" или "Запамети и довърши по-късно". Ученикът може да преглежда по всяко време всички домашни работи, които ми е предал до момента, както и тези домашни, които аз съм проверил. Достъпът е възможен по следния начин. Маркирам домашната работа, която искам да прегледам, и натискам "Преглед на домашна работа". Както виждате, аз съм посочил верните отговори и съм написал кратки коментари във връзка с направените корекции. В рамките на MyTeacher платформата, ученикът също така има достъп до обобщен преглед на уроците, които до момента е преминал заедно с мен. Достъпът е възможен по следния начин. Маркирам резюмето, което искам да прегледам, и натискам "Прегледай обобщението на урока". Надявам се, че видяното е пробудило интереса ви и ще се срещнем в MyTeacher, за да учим заедно английски.